Здравейте, днес ще ви науча как да си отключите iPhone с забравена парола или iCloud. Първо трябва да изтеглите програмата Trio Tools. Има линк в описанието откъде да я изтеглите. След като вече сте инсталирали програмата и сте я стартирали, трябва да включите телефона в DFU Mode. Това става с следните стъпки. Първа стъпка – вкарвате кабела в телефона. Втора стъпка – натискате бутона за увеличаване на звука. Трета стъпка – натискате бутона за намаляне на звука. Четвърта стъпка – натискате бутона за включване на телефона, докато екрана не изгасне. И след това пускате. Пета стъпка – натискате бутона за намаляне на звука и за включване едновременно за 5 секунди. След това пускате бутона за включване и продължавате да държите бутона за намаляне на звука, докато не се появи телефона в приложението и го пускате. След като приложението е разпознало телефона ви, е нужно да натиснете Smart Flash. След това натискате Quick Flash Mode и изтегляте версията на фърмуер, която желаете, и изчаквате да се изтегли. След като файла е изтеглен, натискате Flash и изчаквате да се изпълни процеса. След като всичко приключи, телефона ще се стартира сам. Честито! Телефонът ви е вече отключен. Ако искате още подобни клипове, оставете по един лайк на видеото и се абонирайте. До скоро!